Един Коста, аз съм Знака. Пуснам си геймода, защото... Пуснам си геймода, за да чея догоре. Имам нощи чарпак. Кефен. Да. Знака беги. Да, дами и господа. Тук ще играем Майнкрафт. Това е първи епизод на Майнкрафт. Такова ли? Това е първи епизод на Майнкрафт. Цялото го копирали цялото? Skyblock. И да. 10 минути клипче. Не е толкова свата. Shit! Добре, да, преди... What the fuck? Нет, май... Wait! Я точно убива. Къде ще приятел? Къде ще? What the fuck? Вот тука! Вот тук! Дами и господа, там има едно скелетче, сега ще отида, ще го бутна и ще му разкажа шибаната игра. Приятел, там че... То май ми даде лъква. Имаме ли ти Ела ти тука, ела че бе. Тут ти двамата паднаха, дами и господа. Знам, май това е спаунър. What? Аз мислиш, че... Дами и господа, ще си изсвета кодата, ще пусна светли. Да, това ми е текчър пака, много е кеф. Кеф ли бе, защото ми много ма кеф е. Да, дами и господа, аз съм Full Iron. Не съм де Full Iron. Изгуби си половината броня. Не, да. Преди правих един епизод. Той сега го няма. Сега ще му пънат и бутчетата. Чакай да ги сипя. И да, дами и господа, мисля това да е за този. Не, 3 минутки. Еми да, и сега отивам за... Това е първи епизод. Аре, или още си. Цян кучета, защото си ми спря, че се почне. Мисля да дам рязка газ. Какви площи? Сега ще взимам тази тетрадка, трябва да взема, там флашката ще взема, там ще го прехвърля. Ма прехвърли го на Веселина точка за гора турма. Аз нямам на това. Нали компютъра ще го взимаш? Аз на това имейл нямам. На цяно имейла, ясно ще го да кажем, не се притеснява. Прибери на Булинс, за да се отворя. Дами и господа, трябва да стигна до там. Ще си пусна гейм мода. Аз съм го пуснал. Там видях нещо. General Bulins. Давай. Защо пуснал да съм си... Пускам просто гейм мод, това е. Не знам за кой е такава крипърна. What the? Има ли такова? Олигофрен. Олигофрен! Gmail го имам. Няма ли го? Май го имам. Олигофрен, бе! Гледай, бе! Тритоки, бе! Всичко се закача на сървъра, където си иска.
Големи олигофрени. Пускам си отново гейм мода. Изпрати си го татък и... Някъде отивам до там. Иха, влезнахме. И този объем, първите два. Да, господа. Това е за този епизод. Надявам се да ви харесал.